на тротуара, БНТ. Здравейте, аз да ви питам, понеже гледам, че сте спрели. Кажи, души сега, какво сега пак? Какво има? Тази кола ваша ли е на тротуара? Нашата кола е, да. На тротуара. Добре, супер. А защо сте спрели на тротуара? Нямаше къде за 5 минути да. Как за 5 минути? Това е гражданско. Как го намирате? Така отговорно ли е? Не, въобще добре. Мен не ми харесва. Добре, кой от двамата вас ще премести колата? По желание. Не, по желание. Ще те публикува в YouTube. Да, там се качва още една кола, просто това ни е работа. Вършим. Какво ви е? Това ни е работа. Да спирате на тротуара. Не сме спрели на тротуар, имаме место да се мине. Госпожице Караниото, вие сте граждански активист. Как ще реагирате на това вандалско спиране? Много зле. Може ли така? Още не спи. Повлекохме крак. Повлекохме крак. Ама добре, не. Съжалявам. Една идиотщина, като се направи от няколко затова Шишман трябва да стане пешеходна, затова трябва да има велоалеи, затова не трябва въобще да има коли в центъра. Вие бяхте против велоалеята на Патриарха, вие я прецакахте и сега обаче Борис Бонев ми обещава, че като тръгне... Аз ще седя в ефир сега тук и ще пешеходна. Какво правим сега при това положение? Как ще не прецакаше? Гледайте как сте спрели. Добре, айде премести колата, айде давай. Айде премести, ще премести, извинявайте. Но ето това е вече гражданско отговорно. Да, премести. Ама трябваше ли да стигаме до изнудване, заплахи? Да. Не е хубаво. Прави сте, приемам, съжалявам, какво друго да оставям ви да си действате, значи. Чао.